It's a problem program. Да, не доткат изглежда. Наистина, човек, познавам играта. Не спомням, сериозно ти казвам, не спомням такова. Трябва... Ще да речи, че не виждам. Тук трябва... 200 тон да намерим. Ага, ето тук има чест с 1 стон. И още един... Къде може да е скрит чест на това място? Ами... Например, ето тук! Като... Pressure plate... Хада! Що е сложил крафтинг тейбъл, като мога да го направим в нормалния такова? Пиро! Че Майнкрафта. Що те прави? Сякаш аз съм виновен. Сякаш аз... Съм виновен. Сидя, защо е розов? Моля? Изглежда розов, когато го огра слънце. Да, добре, я влизай тук, че ме плашеш вече. Сега последното изпитание е да носи у мен. О май гад. This is bullshit. First, look at the... Then look down. Ако правят тези копчета сега? Штракът. Не са шегой с такива неща. Но аз натиснах някой от те. Е, го чуваш? Ма то... Чу ли? Какво? О, виж отдолу, бе. Виж отдолу. О. О, в това го мразат. Нема стики да пипистане. Значи, той е... Виж. Чакай, сега той. Но той трябва да го върнеш обратно. Ами как да го държа върнато? Трябва да го върнеш, бе, човек. Ето, а не, то това не е стик и пистон, бе. А, ти са два всъщност. Аааа, чакай се. Ото никога няма стик и пистон, бе. Ами, то не е... Заграя ли вече? Добре, сега... Така казах! А така, добре, преместихме го, добре. Сега. Може да разбера какво трябва да сте. Сигурно песка трябва да пани някакъв. Да. Ма не сме открили дупката къде е. Аре бутни се, а не, това не може така. Да продължаваме да говорите. Значи, ей тука. Сега е тука, да. Сега е тука. И сега трябва да бутнем. Така, добре. Сега, ето това нацикаме, ето това. Това и това. Ага. О, заграхме, ей го е. Сега. Па, о, виж! Мале, реших ми пъзел. Не мога повярвам. Често. О, приятелю мой! Бисквитки. Охо, яеш другия чест. Той е само за мен, да знаеш. Другия е за мен. Аз си сме на бронето. Стоя. Че ма кефи би нещо повече. Оу, е, ако ти... Чакай, стая тук бисквитки. Аз се взема две злати... Не, се взема една са. Ето го ключа, сега съм мога да дадем на ония чичко. Чакай, искам шапка. Или как се нарича в модерното време, шапкет. Какво, не гледаш ли турските сериали? Всеки ден побити ви. Айди, чакам тър. Подскачвам нагоре и надолу, нагоре и надолу. Не. Бронята подхожда на скина ми. Почертава очите. И ключът какво беше? Ръчка! О! Сега трябва да се върнем при мистер Бейтс. There's a fountain. I will follow the pillars back to the mountain. To
Он у вас его, да, он у вас его. Маунт маунт. Он у вас его, да, он у вас его. Маунт маунт маунт. Эх, бишь, когда я бью скоро, только сблюсь. А то фонтаны, как признать. У тебя наверху. Шесть, и то скрыть бисквитки, ах ты, мазни. Мазни киви. О, о, даже... А нет, тва не скрыто вече. Аз чакай да се да гледаме още тук за честове. Мазно скрити. Около фонтана. Аз тя луна отгорите видя. Може да има скрит чест. Да, сигурно. Охо, клей, приятелю. О, ой, торч, бе. Тук да. Наистина има чест. Да, бе. Човек, наистина. Как? Аз лек влезе в сервера, ще ми. Ти как? Джо. А, ти се изкачи по водата. Аз към как стигнал от там, бе? Чекай, аз се скачвам, искам да видя точно. А, не. Няма, аз ти вярвах. Бисквитки! Чакай, къде е това? Къде са ме бисквитките? В мен имах един стак бисквитки и те изчезнаха. Но сега има айфон е чест. Не съм ги оставил. Навърха дали има още нещо? А, тук има чест. А, ти го ограбил вече. Оф. Аз се скача до върха и ще скоча. Креатив. Не. Айде би. Да. Добре, добре. Глеса, глеса. Изкачих се, готов ли си да видиш екшена? Не. Ма трябва тъпта вода да не му бута. Чакай, имам ли някакво куче? Скачай с попътен нова вода. Малко съм нарани. Запаля те гъза. Да. Доста е остра тая пързалка. Мога скрит чест с торчо. Но не имаш и корабийки. Ама аз това не го знам. Чакай сега, на къде бяха нея... Я дай пържолки. I will give you the пържолки. Аз ще благослува с пържоли. I will thank you with these пържоли. Аз не си... си? Увръщам се по тези кулите. Трябва да донесем ръшката. Той е с ключа? Да, ама в този случай е ръчка. Ого, паркирана лодка. Маш. Е, моята е, моята е. Чао, пиро. Е, не, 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 тръгни бе, хайде бе. Се ми гепиш колата. Къде отиваш? Се ми гепиш колата. Ама се видиш ти, се видиш. Няма да тръгни скоро тук. Оу. Накрая си представите свършат. Накрая си направим крафтинг тейбъл и... 20 хилядния епизод. Пиро тръгва от пристанище. Охо, я виж кой бяга. Я виж другия. Ами аз аз кога държа. Няма да ме хванеш жив. Аз ще бия стоягата. Них-них-них. Них-них-них. Стигнах. Мазен смях. Идвам стоягата. Ей, тука виждал ли си един чест? А? Ей, не си ми казал за честове. Защото ми шипи лодката. О, хе-хе-хе, добре. Виж, идвам стоягата. Аз имам пошън за сила. А сега кой е по-силен, а? Тук аз виждам. Тук аз виждам по една с голостон. О, ти корабокрешира. Това тук, като напередаш. Wonderful. Хе-хе-хе, Майнкрафт ме е познала и той не ме защитава. Тук мълчи. Ууу, златко. Пие. Имам тук пие квотите. Не, не би кокошката. Добре, аз отида да, да му дам ключа на този печага. И чакай, искам да присъствам и на мен те благодари. Добре. Аз чакам. Ще му бил кошките и ще кажа, че си бил ти. О, аз имам пошън за хилинг. Аз имам тояга. Тук сигурно има скрит чест, бе. Да, как познах скрит чест. Аз го взех.
И си го скрил? Не, не, не. Да, къде трябва да сложим тъпата ръчка, не разбрах. Това е втория етаж, не трябва да го оставим на третия. Ама аз все пак се разгледам втория, защото обичам в числото 2. О, ело, музикални диск, искам. О, али отивам да го пуснем един, искаш? Да. Ела да го пуснем, това че ми изглежда интересен. Къде е една музикална кутия, бе, човек? Аз бях я видял. Е, тука. А, не. Но. Къде бях видял музикална кутия, бе, а, в едно, в фигуто ма бях, не знам. Къде видях музикална кутия, бе, човек? Не знам. Идвай, тука. Намерих златното купче. Добре, чакай. Искам само да пусна диска. Не можеш. Знаеш, много че една... вече не съм в една къща, нали знаеш. Не ги пускай, че. И намерих музикалната кутия. Не си. Две музикални кутии. Сирова. Да, аз те виждам през прозореца. Да, ето е тук. Искам да го пуснем. Не, тъградер, крак. А здесь ли пускаш? Да. Happy birthday to you, дридер. Ага, ето го. Ето къде трябва да оставим. Да. Да. Само отключим тайната. Къде? Тук нямам краска. Абе, о, истина, е яко. Искам да се направим така къща с мултиплеер. Много е яко. Искаш? Не, аз съм бузик. Ама на Survival. Съм бузик. О, къде? Мя? Че, къде е музика? Аха! Иди от къща на Survival. Мелохи. Мелохи. На Мак ли е звука? Да. Доста интересно. Нужно ли? Моля? Нужно ли? Нужно. Чакай да гледам и. Ограби човека. А ти не, ти не го ограби. Чакай. Не съм бисквитки му взем. Чакай великият мент. А, почти. Thank you fortunately for you. I already moved my treasures to my other house. If you want to claim... Точно колко ми ставам на време? Так, ще се тихо. Moved my treasures to my other house. If you want to claim your reward, go to my new house on the mountain, Bright Hill. Just follow the stone path behind my house. Той се пъсва се намести от друга къща. Да, айде. Намерих я, намерих я. Да, човек, сега... Ти са къде беше? Искам да си наградата, искам да си наградата. Спригите и чао ги. Виж го, той е еме горе, еме долу. Две ми стаме време. Не, той, той има конинги. То му щупи главата. Къде се планира. Да, чай да видим къде са те... Стон. Там нататък имаше едно осветено. Виж, виж на планината, човек. Виждаш ли го? Да. Мали. Чакай да го приближа с Optifine. Оха, знаеш какво е яко? Аз преди малко не го видях, ама не го видях само гласно. Чакай, аз се спра на по-да сложа Optifine. Така, аз сложих си Optifine и... я да видим къде, къде е една къщурка. Там на планината. Сега трябва изчака да ми се дженерейтне, защото я влязох пак в сервер. Аха, аха, да, да. Аз тичам с контрол, държа контрол. Ау! Секси, секси къща. Ай, искам да отидем там веднага. Тичай, тичай, за живот. О, вода. Мало вода. Сякаш най-голямата опасност. Сякаш най-голямата опасност за живота ти. Мене, аз само си тичам. И държа контрол и даже не виждам. Е, виж, там има пътечка е от тук. Къде? Аз тръгна през водата, за катеря право нагоре ти. Ами аз минах по истинки. Цивилизованите хора. Ама аз пак съм по-бърз киски. Ха-ха-ха. Това е мой заусмях. Приеш ли, че убих парсети? Пеш. Не се казва пеш. Никак. Марк, не дъге. Не дъзе. Пепи дъге, се казва. Речи. Опа, чест, че. Безплатно. Охо, тук има... Тук има някакви кучета. Чакай, ма, бъл. Сега някакъв се върна, чакай. Майнкрафт. И ти няма къде миниш. Мостът е щупен. Там пише. На мен ми заби Майнкрафт. О, мога, сериозно. Представи си. А я ще те чакам. Което става на твоя Майнкрафт, човек? Не знам. Но сега не е правил такива неща.
то епизод, един епизод. Типа да е общ. Това са бъде разделено на 8 части, нали? Чак на 8 няма. Не, не мога да мина. О, това е абсолютно трудно. Я гледам, омаг. О, е това вече малко по-трудно, ама аз имам начин да го мина. О, паднах дупка. Ама излаза. Виж, много е чупе, много е чупе. Буквално. Няма как да стигнем. Не, изобщо. Сега си представи пада. Е, това е много яко. Сега, само си викам, тук няма как да паднем. Отваря се един пистон и отдолу има лава. Направо. Тук има таблетки. Таблетки. Таблетки, таблетки сега. This is my new house, like it? Oh, yes, your reward. Since I'm crazy old man, I'll set up your last chance. Oh, fortune is putain. There are three iron doors which can be unlocked. With buttons inside each of the rooms, you'll find two parts. When you have gathered all the parts, go to the tippy top of my house. Tip, you can place buttons on iron blocks. Може да слагаме бутони върху iron купчета. Тук бяха голд. Да, промениха се малко. Да видим сега, къде са тези изпитания, ако мога да попитам. Може би има клей някъде, трябва да... Типи топ, не е ли на върха на къщата? Да ли, точно, типи топ. Точно типи топ. Ме... Аз се скачвам. Аз търса да не би да има клей някъде. Ага, чест! Бисквит. Сус? Бисквитки. А чакай, къде пишеш, че трябва да се изпитам на това, ако не разбрах? Ако не разбрах. О, бутон, ето го, ето го, открих един. Виж на фонтана, отгоре. А, аз мислях, че не знам. Айди, аз това, виж, пиро, пиро. То там ли беше? На, аз го слоях на... Долу имаш аранко, долу имаш аранко. Ами и тук има. Аз не го искам да отворя. Чест, ого, диамант и пръчка. Знаеш какво правим? Служих лодка без тиска. Омага. Добре. Трябва да открием още бутони. Още бутони. Още бутони, още бутони. Не вярвам още бутони. Трябва да обичам си моите още бутони. Чак. Или пък, ако нехме кирка, щупим и този бутон. Ей, виж, става, щупя го. То се чупи, да. Аз мислях, че не ти го дава, ако ще биш с ръка. Ото дали така трябва да минем изпитанието, или просто създателя не е помислил. Да, май има само един бутон, ела да отвориш другите врати. Намерих я си на диаманче. Охо, чест, чест. С... О, и аз намерих още едно бутонче. На... А, е... трябва. О, тук е, а не, тук е, о, не, чест. Ти на... А, тук е, аз съм и на тази стая, ти мине там, на първият етаж. Ми аз ходих в небе. А, добре. Още един диамант и пръчка. Пръчка? Туяга, се казва. В днешно време. Туяга, да. Тега да е какво...